قيمة قشطة يعني تشتراك من قشطة كوب. Ако баба, ако искате да го продавате този апартамент в България и да купите къщата си в Америка с него, и ли си добра идея? Да, да. Но вие решите с кем да си купите къщата. Аз. Ще го продадем, ще ги дадем за down payment. Когато си first time home buyer в Америка, не ти трябва down payment. Нула. Ако за първи път си купиш къщата в Америка. That's cool. I agree with that. За тебе знаеш колко ще бъде по-добре, ако сложи за 50-90 хиляди. Аз къща в Америка няма си да живея там. Аз не искам живея там. Окей. Аз съм прав. Аз съм топ. Окей. Тогава ще съм тема образование. А, да бе. Пари си само да. Пиша това, че. Аз си просто само образование. Създаваме. Не, аз. Виж къде върви SkyTrain. SkyTrain не минава през Ванкувър? Ali ainda não era. Né? Não, de longe você via um ou outro. Mas o companheiro veste agora, tá? Eles vão caminhão, that's good. I like that. Yeah. Океана, good. Океана, ще заведем, ще да имаш един голям тур. Vancouver ще ме дадем някакъв. Чувствам се по-добре като че. Ти що мяде това яйце? Яйцето са много тежки. И си изпразних стомаха, което не е добре. Яйцето са много тежки, ако се спрази. Вече стомахът на сминалото ми се оправи. Това бълго, не знаеш, че това беше някакъв футболист. Не може да се опреш от фрури, колко се закаля. Това е шанс. От фрури не може да се закаля. Няма и кол не може. И кол, поред което няма да повръщаш никакъв кол. Когато имаш кол да пиеш стомах. Не, вярно. Когато кол пече на сейта боли гърло, това е кол. А, да, имаш кол да пиеш стомах. Срека без кай, без окей. Не знам, бабе, аз ми че това беше футболист. Аз съм имала такова лечно. Той имаше и температура, това е футболист. Бабо, ти трябва да се разберете с ръцете и бабо работи. Просто на тебе ти се струва, че е много много скъпо. Да пара компра, ма пасаж, и вали по една семена, да бъде да е свикнал някакво само работи, че не е издал. Една песен, само ти сърце си ми приятел. Всеки, с това ма работи, колко ти... Само ти не ми изневери. Помниш ли тази песен? Не, аз получих музика, не слушам пак. Не. Аз имам бъд тези. Aquelas tendas brancas que ela... А, ти си хубава, бай. Е, ти си хубава и много изглеждаш. Ама и
Нали пък е хрома да идеш? Там се по-добре, колкото. Аз ако мога служена за жена, детка ми плаща всичко. Това ми трябва. Търси си, аз такъв се търси. Тъпо, аз завърша с доктор и въобще не ходя на работа. Само с децата на ляма, ясно. Тя плаща всичко. Търси си. Ще опитам. Не, едва ли ще стане тази работа. Аз, на мен е чудо, трудно ми става. Не става трудно, да. На мен също не става така. Ама аз като реших да си намеря мъж, като си сложих това пътно. Ти като се решиш нещо, то Юниверсът ти помага. Тук се в самолет, да имах 8 въпроса да се отговоря. Как изглежда това? Той не беше сложил една снимка до очите. Аз не знам какво представляваш. Как изглежда това? Дали имаш шкембел тук нагоре? Той има малко шкембел, ама не. Ти го отбирате с пак. Ти имам толкова, че пия бира, нали? Не. Да изкува това, не бра. Каква кола има, каква къща има и колко е богат. Това ми бяха въпроси, на които че сте хора. Той май само два е фейлно. Питам само два е фейлно, а? Да. Така че отгрежи да имаш кемпе. Не, аз да, добре, ама само че има кемпе. Ти имаш кемпе. Ти трябва да имаш колко е стартъл. А ти изглеждаш добре. Изглеждаш малко. Ти Той е разведен, колкото пушка. Запомни. Като да няма къща да не гадае къде отиша. А изглеждаш добре или не? Thank you.
ще купи. То това ли е? Знам, аз ако си е. Ако си мина и по класове, тя имаш само твой. Ако ги взе същите класове този семестър и има A's and B's, уни оценки ще скрия. Но сега в мен тук не мога. Защото въпреки, че на нея оценките се скриват, тя трябва да пише кой изкара от първия семестър, кой изкара от втория семестър. Тя баба няма се намери работа. Като завършиш колежа, не си мислиш, ще намериш работа рано. Тя е казвам въртела. 30% хора да завършат колежа, ще намерят работа. Това е какви бълши. Не си мислете, че като имаш дегри, ще намериш работа. Ще работа също като мен. Сървър, където може без колежа. Това е пълно бълши. Аз го казвам, а вие надявате. Аз мога да работя с моя дегри, аз ще изкарам $12 на час. Знаеш също какво правят много хора? Учат тук науки, география, економика и тива. То навсякъде има лоши неща. Какви не е така? Не, да. Получаваш от една ръка нещо. Не мога. Съм ти май живота.
Дено воли. Той ги дал само сърът. Там никаква култура няма. Ти са назад с 20-20 века. Сергуля си лалу. Я вас се не си оли. Дено съм доле олю. Тардей. Eu não pingo remédio nem no nariz, nem no corpo. Eu não sei nem se me alimento.
Eu
ficou faltando a gôndola. Gôndola? Lá em Banff. Nós fizemos. Nós não fizemos em Jasper. A gente nem sabia que tinha, né? O jantar é um pouco em quanto? 30,66. Tô falando do leite e negócio. Esse bloco, cara, é assim? Já com a tia. Nós temos que pagar. Né? É. Vai tomar o pão que você comprou ontem. Você não vai. Não, não. O pão que eu comprei, você não vai comer. Mas não tem, então, mais ou menos. Você não, você não, não sabia de cor. Remain seated. Esse lanche não tem momento pra olhar. Ah.
falar esta hora. Ты знаешь, что разбираешь, как разбираешь? А в предыдущий день бях такая смачка на прицеп. Само това ли разбира? Hi everybody, can you please put all your seats up for me, please? We'll be arriving in 20 minutes.